Комисията по бюджет и финанси окончателно прие бюджет 2024 на второ четене. Народните представители приеха списъка за инвестиционните планове на общините за 2024 година, подадени към Министерството на финансите. С промени в Конституцията Народното събрание ограничи правомощията на президента при назначаването на служебни правителства. С 165 гласа беше решено в Конституцията да пише, че държавният глава ще може да избира за служебен премиер между 7 длъжностни лица на високи позиции. Народното събрание прие на второ четене гласуване в Конституцията парламентът да не се разпуска преди избори за народни представители. За народен представител ще може да бъде избиран всеки български гражданин, който има и друго гражданство, когато е живял последните 18 месеца в страната. Водим преговори с Австрия, докато не приключат, трябва да имаме търпение. Това заяви премиерът Николай Денков. След като влезем във въздушния и морския Шенген, ще преговаряме до последно за включване на сухопътните граници, подчерта премиерът. Унгария ще оттегли възражението си срещу присъединяването на България към Шенгенското пространство, след като българския парламент официално потвърди отпадането на допълнителния данък върху доставките на руски газ, заяви днес унгарския министър на външните работи Петър Сиарто. Турският президент Реджеп Ердоган заяви, че ще разговаря с руския си колега Владимир Путин, за да призове Москва да съживи така наречения Черноморски зърнен коридор. Турският президент изрази надежда, че ще получи положителен отговор от руската страна. Северна Корея обяви, че е изстрелила вчера най-новата си междуконтинентална балистична ракета, която е способна да достигне всяка точка от територията на САЩ. Този ход е бил предприет като предупреждение към Съединените щати заради засилващата се враждебност от тяхна страна, пише в съобщението, разпространено от Севернокорейската държавна новинарска агенция.